Радиотелеграф, радиотелефон или безжичен телефон са първите имена на радиоприемника. Първите радиоапарати нямат говорители, а техните функции са много по-различни от тези, които познаваме днес. В България първият радиоприемник пристига през 1925 година, разказва Любов Филипова от Националния полиграфически музей в Деня на радиото и телевизията. И с него службата Точно време и астрономическата обсерватория са получавали радиосигнали, които излъчва Парижката обсерватория от предавателя, който е сложен на Айфеловата кула. С тези радиосигнали се е сверявало точното време. Това е една от функциите на радиото и не бива да се забравя, че в една епоха, когато няма друг толкова бърза комуникация, единствено телеграфът е давал възможност да се свири времето. Първият телевизионен образ е портрет на човек и е излъчен през 1952 година, а телевизията в България навлиза масово в домовете едва през 60-те години на 20 век. В детството си съм виждала съветски телевизионен приемник, КБН, който е с екранче, което е с диагонал 15 см. Но това е първият масово произвеждан за руския пазар, за съветския пазар телевизор. И някъде началото на 60-те години, разбира се, не във всяка къща, имаше по една опера, което беше събитие, тъй като цялата махала се събираше за да гледа новините. Някъде в средата на 60-те години, пък ние децата се събирахме да гледаме първите серийни филми. Радиоприемниците и телевизорите в миналото са много различни от използваните днес, но тяхното значение за комуникацията в световен план остава голямо.